Дяволът мрази тази молитва, защото чрез нея вие ще получите Божието благословение, а той ще стане безсилен срещу вас. Запазете тази молитва и я използвайте всеки ден. Споделете я с първия човек, когото Бог ви припомни. Милостиви Господи Боже мой, моля за Твоето благословение над всички, които гледат това видео. Моля Те, Господи, бъди тяхната здрава щитова преграда, пази ги далеч от епидемии, бедствия, войни, икономически кризи и от нападенията и злините на нечестивите. Господи, гледай с милост към техните мисли и души, пази телата и духовете им, семействата, живота, работата и местата, които посещават днес. Пази ги от всякакви страхове, тревоги и болки. Господи, Ти си техният пазител. Помогни им да преодолеят всяко предизвикателство, което срещат днес. Амин. Господ казва, защото дето двама или трима са събрани в Мое име, там съм аз посред тях. Матей 18:20. Затова присъединете се сега към нашето молитвено общество, за да получите вие и вашите семейства Божията закрила и благословение. Ако сте съгласни, моля, харесайте, последвайте и оставете коментар.